сливи ли няма, мамо, ракия ли няма да има тази година, конфитюри ли няма да има. Ето това е, бе, човек. Това е да прибереш къщи в България. Да изядеш един домат без 1 грам препарат. Само с вода. Да видиш чушките. Да видиш цветята на мама и тати. Да видиш сливовата градина, овощната градина. Колко много плод има по тия дървета. Леле, вижда какво става въпрос. Вижда какво става въпрос. Отрупани са. Какво друго имаме тук? Хайде да ви покажа. Една вишна. Тук има мушмула. Ето му викаме мушмула. Ето. Голяма работа. Една кайсия. На нея няма нищо. Тук е едното дръвче и цъхнало. Вижда колко много слива става въпрос. Това е слива Стенли. Това е най-младото дърво. Тук е в градината. Това е второто по младост. Ето това. И сега ще го разходя към най-старите дървета, които са от другата страна. Но по пътя срещнахме също така и един орех. Вижте, сливи ли няма, мамо, ракия ли няма да има тази година, конфитюри ли няма да има, орех или няма да има, леле. Всичко има тук. Виж, даже котараците са убили някакви мишоци тук. Браво на котараците. Ето още един орех. Той дървте така и не тръгна. Не знам защо не върви. Ето. Тези са най-старите. Може би на около 15 годинки са вече. Колко реда имаме? Вижте сега. Тук имаше още по-стари. Може би 30-35 годишни. Сливи имаше тук. Те когато умряха. Ето. Вече има ябълки. Аз даже не знам какво има, защото аз не съм ги съдил тук. Бащата ги е съдил. Това е някаква круша най-вероятно. Тук имаме още една круша. Това беше дюля, която е изсъхнала вече. Трябва да се махне от тук. И тук имаме пак слива. Това е. Вижте колко реда са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 ряда овощна градина. Имаме по 5-6 дръвчета. Как няма да е богатство, човек? Това е голямо богатство. Тишина, релакс. 35 градуса температура на въздуха. Уникално спокойствие. Тук имаме специални устройства за гонене на картиците.